Гледай сега какво става. Как се виждат. Вижда ли са колкитките? Да. Тъй, сега тук това е влизането в Оспиталети. Оспиталети е между Сан Ремо и Бордигера, Италия, Ривиерата и ей какво става. Чакай да покажа моренцето. Малета. Покажи малета. Покажи китките тук ще представи. Всяка е всичко нацъфтяло, лятоска. Хотелчета и сега ще минем при си много изключително готино. Той има рибарска лодка, варят риба. Ще минем покрай един изключителен пейзаж, Кърмаза. Абе, то светофар не ме ли разбра, че бързам, бе? Муйло, дай малко зелено, бе, врачет. Аз съм по зеленото, не съм по червеното. За нищо не става този цвят червения. Тъй, айде, каркаме. Тук пък къде се беше изпляскал и той Матарджиев. Само китките, виж, какво се виждат китките? Виждат се хори. То, виж, те са много тук червени. Гледай сега тия дървета, какви са, не ги знае. Са много яки човек. Сме палми, вижке, по средата сме на всяка ляво, дясно палми, чудесията тия. Много готин. Това е един от изключително готините градове на Ривиерата, може би най-якия е Оспиталети. Преди, между Империя и Бордигера. Империя е старо село, то е много голяма империя. То е областния град. И снимай тук те палмите ви отгоре. Някакви стари хотели, не знам какви са, обаче са замъци. Имения, страшна работа. Така тръгнал да разправя, че е най-якото село от всичките. Империя е цигански град на кефи. Сан Ремо, много му разбито и централната улица направо, толкова дразнито и чудо. Иначе в Сан Ремо, какво къщата на Нобел, дето създал Нобеловите награди и той. И театъра, където правят Сан Ремо фестивал. Обаче това селце Оспиталети е просто уникално. Уникално, обаче плажа е чакъл. Най-готиният плаж на Ривиерата е при нас. Не, Аласио, защото е пясък и ние като при нас профондо да е дълбоко. Да, ама 10 минути съм на плажа, 10 минути вкъщи, 10 минути на плажа. Аласио е най-добрия плаж. Той при нас, той, защото живееш на плажа, слизаш от блока 2 крачки. Тъй, виж, тук пино